нещата от живота. Днес ще разгледаме темата защо петък 13 е злощастен ден. Много хора смятат, че на тази дата лошия късмет излиза наяве и поради тази причина пропускат 13-ти етаж на асансьора. Но защо го правят и защо е така, ще разберем в това видео. В 19 век американецът Уилям Фауър открил клуб на име 13-тия клуб в Нью Йорк. В него участват 13 човека, които се събират за първи път на петък 13-1881 година. И нещата, които правили в него, включвали вървене под стълби и чупене на огледала. Доста интересно, нали? В скандинавската митология числото 13 има нещастно значение, а в символиката на числата, например 12, има значението за завършеност, докато 13 е некомфортно число. Защо точно денят петък? Той е избран в чест на богинята Фриг. Тя била богиня на любовта, красотата, интелекта, войната, смъртта и магията. Този ден е бил изключително нещастен за сватби. С всички факти, които изложихме днес, нищо чудно, че този ден е обявен за нещастен. Но все пак учените още не могат да дадат точно обяснение защо се случват такива неща на тази дата. Така че кажете долу в коментарите какво мислите и лайкнете ако ви е харесало или дизлайкнете ако не ви е харесало. И се абонирайте за още, разбира се. Чао!